какъв е авторитета на шефа на полицията, след като не го познават в града? И след като могат 15-20 годишни младежи да го бият. Върху това също трябва да разсъждаваме. Аз помня, в Банкя имаше един квартален, който като минеше и всичко се прибира. Никога не ни е бил. Никога не ни е пресирал. Но знаехме, че той съблюдава реда. Превенцията на МВР е силата на МВР. Не боя. Любен Дилов е умен мъж, ще разбере какво му казвам. От ГЕРБ не може да излизат такива постове. Нашите младежи, и затова са тук и кметовете, са пример на съзидание, на градеж. Не са на бой.